Здравейте! Днес ще ви покажем 3 топ продукта на YouthLab, които ще преобразят изцяло вашата кожа. Първото ни предложение за днес е абсолютният must-have за всеки сезон, а именно Daily Sunscreen гел крема SPF 50. С леката си нежна текстура защитава от вредните слънчеви лъчи и хидратира кожата в дълбочина. На второ място, ако се нуждаете от интензивна грижа за вашата кожа, ще обикнете Thirst Relief маска. Това е вашият спасител в миговете на умора и дехидратация на вашата кожа. Тази маска ще възстанови в дълбочина и ще съживи вашата кожа. И за финал, но не на последно място, Dark Spot Remove Serum. Обогатен с мощни антиоксиданти, изравнява тена и премахва тъмните петна. Създайте свой идеален ритуал с продуктите на YouthLab. Подарете грижата на вашата кожа, която заслужава. Заповядайте още този уикенд, за да разгледате продуктите на живо, да получите персонална консултация от нашите консултанти.